Да се готвят Кристиан Балапчиев и Линден Виктор Толборов с Савян категория 24-та Тамидве. Победител Кунгю Белица. Да излизат Кристиан Балапчиев и Линден Виктор Тодоров Ставен. Шампион при момчетата до 6 години в категория 20 кг Николай Давидов, Кодокан Пазарджик. Да излизат в категория 27 кг Иво Комсиски Кодокан, Краси Костурков Кодокан. Да се готвят категория 24 Чилингиров Ставен Кайч Сърбия, категория 24, Чилингиров Ставен Кайч Сърбия. Победител Бин Баштов Белица.